Хайде да си направим един малък експеримент с тиквичени кюфтенца. И честно да ви кажа, станаха много вкусни. Започваме с една средно голяма тиквичка. Рендосвам я и я посолявам леко. Оставяме да си пусне водата. После изтискваме много добре. Добавяме лук, нарязан на ситно, рендосван морков и шунка на малки купчета. Шунката е по желание, но дава много вкус. Слагаме и настърган кашкавал. Подправям с чесън на прах, черен пипер и още малко сол. Добавям едно яйце и разбърквам добре. После слагаме овесени ядки, около 5 супени лъжици. Ако са смлени, още по-добре. Оставяме сместа за 10 на 15 минути да се сгъсти. Оформяме кюфтенцата и ги подреждаме в тава с хартия за печене. Печем до златисто и накрая сервираме с чесново сосче. И това е най-вкусната част.